Днес ще ви представим италианската баня Charm Invisible White на Dado Керамика. Серия, в която сме заложили на мраморен ефект и фин релеф. А шкафовете са изцяло наше производство. Изработват се по размер, цвят и дизайн, точно както клиентът си ги представя. В този случай виждате колко добре стои класическото дърво в комбинация с черен мат. Оборудването също е подбрано внимателно, от Грое, с добре познато качество и надежност. Тоалетната чиния е на италиански производител с впечатляващо ниво на качество. Моделът е изцяло скрит монтаж, антибактериален капак и технология Aquablade. Добавили сме един от най-новите ни паравани – съглов държач, изчистени линии и опушено стъкло. Технология Easy Clean за 100% хигиена. През месец юли Crystal предлага 10% допълнителна отстъпка за баня Charm Invisible White. Ако търсите баня с стил, заповядайте в Crystal.